أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Днес също ще спомена събития, свързани от живота на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи васелям. Първото е, че относно Абу Катада разияланху, което се споменава в книгите, е, че е имало един случай на Абу Катада Ансари, който е пътувал към Хазра, който е било близо до град Медина. Това се е случило през Шабан 8 хиджри и там е пребивавал един клон на Бану Гаталан, който е имал намерение да навреди на ислама, но един от мюсюлманите който наскоро се е оженил, нямал достатъчно пари, за да плати хакмер зестрата си, и обяснил ситуацията си на светия пророк Хазрат Мухаммад салалаху алейхи васелям, които са били около 200 драхми, вероятно. След като споделих това на светия пророк салалаху алейхи васелям, светия пророк е казал: колко пари си отредил? Аз съм отговорил 200 дирхама. Светия пророк салалаху алейхи васелям е казал, че в момента аз нямам нищо, с което да ти помогна, но аз се надявам, че Аллах най-скоро време ще подсигури твоята помощ. И веднъж светия пророк му е казал, че е на път да изпрати група под ръководство на Хазрат Абу Катада, и ако пожелае, може да се присъедини към тях, защото е уверен, че ще получи сумата, необходима за зестрата си. И когато са тръгнали вечерта, Хазрат Абу Катада им е дал наставления относно пътуването към тази битка до такава степен, че
да не се страхуват, че дори и врага да ги нападне и някой да загине от тях, че те трябва да останат непоколебими в своята вяра. Им казва, че когато аз нападам и вие нападайте, когато аз стоя и вие стойте. И ако някой тръгне назад, не позволявайте да се връща. И така Хазрат Абу Катада изкарал своя меч и споменал величието на Аллах. И ние го последвахме. 16 мюсюлмани били изпратени под ръководството на Хазрат Абу Катада към Бану Гаталан и при пристигането си Хазрат Абу Катада разделянho се обърнал към хората и ги подредил по двойки, казвайки им да не се отделят един от друг и да следват само неговото ръководство в атаката срещу врага. Мюсюлманите обградили армията, извадили мечовете си и предприели внезапна атака. Записано е, че тази експедиция е продължила 15 дни и мюсюлманите успяли да спечелят 200 камили, 1000 кози и много пленници. Веднъж е имало една друга експедиция на Абу Катада към Идам през месец Рамазан. И Идам е била долина в Неджд, където е живял една друга група на Бану Гаталан. И когато светия пророк салалаху алейхи ва салям е възнамерявал да се отправи към Мека, за да завладее, той изпратил Хазрат Абу Катада към Идам, за да си помислят хората, че светият пророк салалаху алейхи ва салям е отишъл в Идам и вместо в Мека Хазрат Абу Катада е бил придружен от 8 сподвижници. В това се показва истинността на светия пророк салалаху алейхи ва салям, тъй като светия пророк салалаху алейхи ва салям бе подсказал относно тази битка, че ще бъде спечелена. И всичко, което бе спечелено, бе предоставено пред очите на светия пророк салалаху алейхи ва салям. Споменава се в друго събитие, че е имал един друг случай на Хазрат Абу Катада през месец Рамазан, 8 хиджри, към Идам, което е било на долина в Неджд. И там е живяла група на Бану Гаталан. Когато светия пророк салалаху алейхи ва салям е възнамерявал да се отправи към Мека,
за да я завладее отново. Той изпратил Хазрат Абу Катада, разделен към Идам, за да си помислят хората, че светия пророк салалаху алейхи васелам отива в Идам вместо в Мека и Хазрат Абу Катада разделен е бил придружен от 8 сподвижници. По пътя мъж на име Амир поздравил групата с исламския поздрав и затова те не помислили да го нападнат. Един от сподвижниците обаче се е бил срещал с него и преди и знаел кой е той. Затова го нападнал и го е убил. По време на тази битка не е имало други битки, тъй като основната им цел е била да отвлекат вниманието. По пътя те получили вест, че светия пророк салалаху алейхи васелам е тръгнал за Мека и затова се обърнали и се присъединили към светия пророк салалаху алейхи васелам. И когато информирали светия пророк салалаху алейхи васелам за събитието с Амир, записано е, че светия пророк салалаху му е бил ниспослан следният стих от Корана: О, вие, които вярвате, когато тръгнете по пътя на Аллах, проучете правилно и не казвайте на никого, и който ви поздрави с поздрав за мир, ти не си вярващ, вие търсите благата на този живот, а при Аллах има изобилие от блага. Такива бяхте и преди това, но Аллах ви дари с особена благодат. И проучвайте правилно, Аллах наистина знае какво правите. Тоест, в този стих пояснението на този стих е, че когато врага дори те поздрави с поздрава за мир, не го наранявай, не го убивай и не му казвай нищо лошо. Може би сърцето му е променено. Макар и според историческите записи, наистина в този стих Аллах казва, че Аллах наистина знае какво вие извършвате. Макар и според исторически записи, този стих е бил разкрит първоначално преди това време и светия пророк салалаху може да го е рецитирал като начин да изрази своето недоволство и да започне да споменава завладяването на Мека. Ще започна в следващия път в своята проповед иншалах да спомена завладяването на Мека, как се случило. Сега ще спомена погребални молитви на следните наши членове. Един от много стари членове на общността, който е бил много учен, отдаден на халафът и несравним служител на вярата, който почина наскоро заедно с един друг Ахмади, докато беше държан в плен. Като такъв той достигна ранга на мъченичеството си.
Името му е Саид Мир Махмуд Ахмад Насир, който е бил син на Хазрат Саид Мир Мухаммад Исхак. Той е бил пленник на Хазрат, той е бил племенник на Хазрат Нусрат Джахан Бегам и зет на Хазрат Мирза Баширудин Махмуд Ахмад, втория халиф на мюсюлманска общност Ахмадия. Той е получил първоначалното си образование в Кадиан, а след това получава бакалавърската си степен от университета в Пенджаб и той посвещава живота си на служба на Ислам Ахмадия в деня на смъртта на баща си. Синът на Саид Мир Махмуд Ахмад Насир Мухаммад Ахмад е написал, че баща му е почитал с голямо уважение 17 март, деня в който е посветил живота си на вярата. И Саид Мир Махмуд Ахмад Насир разказва, че вторият халиф Разиаланху е прекарал целия ден дома им, отправяйки молитви и дори произнесяйки кратка реч. Именно в този момент, когато е бил само на 14 години, той се е изправил и казал, че желае да посвети живота си на служба на вярата. И вторият халиф е бил много доволен от това и го оценил. И така е изпълнил това обещание по начин, по който малцина други са го правили. Той е служил също и като мисионер в Великобритания, където е учил заедно с Хазрат Мирза Тахир Ахмад Разиаланху, четвъртият халиф, и е бил професор в Джамия Ахмадия Рабва. След това като мисионер в САЩ и Испания и след това като вакил от Тасниф, а след това и като директор на Джамия Ахмадия Рабва. Служил е и в вакил от Талим. Отговарял е за изследователските науки и е бил президент на фундация Нур. Бил е и член на Дарул Ифта. Служил е в мюсюлманска младежка организация Ахмадия като секретар и вице-президент. Хазрат Муслим Мауд на 3 юни го е направил член на една от организациите. Той е имал много голямо служене в различните места на общността. Той е бил споменан също за неговите знания и за неговите служения, оказани към общността, са били споменати също от четвъртия халиф. Постигнал е много големи академични постижения. Той е съдействал за превода на свещения Коран на урду език към
четвъртия халиф. Освен това, той е превел 6 автентични книги с хадиси на урду, заедно с различни коментари. Той е написал десетки научни книги върху Библията, включително и свои коментари. Той е публикувал важни изследвания за относно Исус алейхиссалам, относно изкуплението на неговите за греховете на човечеството, както днес християните наричат това. Публикуваните и непубликувани произведения, неговите произведения му обхващат много широки теми, свързани с живота на светия пророк салалаху алейхи ва салям. Той също така е имал честа да държи основния камък на джамията Башарат в Испания, на която третият халиф се е молил. Неговият бракът му е обявен от вторият халиф, и като бракът е бил с Аматул Матин, дъщеря на вторият халиф. По време на обявяването на брака, вторият халиф е изразил желанието си Сейд Мир Махмуд Ахмад Насир, Сейд Мир Дауд Ахмад и Хазрат Мирза Тахир Ахмад, които са били изпратили в Обединеното кралство за обучение, да придобият владение на английски език, за да могат да превеждат книгите на обещания Месия алейхиссалам и друга литература. И като също така е имало и предвид, че преглед на религиите изисква опитен редактор. Третият халиф е обявил брака на сина на Саид Мир Махмуд Ахмад Насир и в проповедта си е възхвалил неговата отдаденост на служенето на вярата. Веднъж той посъветвал желаещите да станат мисионери, да стават в 3 часа сутрин, за да отправят доброволни молитви, да отправят 5 ежедневни молитви заедно в джамията на време и да търсят молитви ежедневно, за да постигнат Божието благоволение и любовта на светия пророк салалаху алейхи ва салям. Обещания Месия алейхиссалам и халафът. Той също така посъветвал редовно да прославяме Аллах, да изпращаме друд шериф, т.е. поздрави на светия пророк салалаху алейхи ва салям и да търсим прошка. Съветвал ни да пишем писма до халафът, до халифа, да изпълняваме възложените ни задължения с преданост, да служим на родителите си
и да се молим за тях, और अपने साथ इनके प्यार को देखकर यानी да изучаваме превода на свещения Коран, да четем всички писмени произведения на обещания Месия, तबीयत एक दूसरे से मुख्तलिफ है जैसा कि हर इंसान दूसरे से मुख्तलिफ एक алейхиссалам, поне 3 пъти, लेकिन इस चीज़ में да четеме вестника Аль-Фазел फरमाते हैं कि जहाँ तक मैंने गौर किया и друг вестник ежедневно, जाती थी यानी जो कुछ खुदा да предприемаме поне едно действие в служба на човечеството ही नहीं बल्कि खुश रहना चाहिए дневно. सिर्फ राजी नहीं रहना बल्कि खुशी से राजी रहना फरमाया कि सैयद मीर दाऊद अहमद साहब अपने रंग के थे लेकिन ये चीज़ उनमें पाई जाती है Синът на Саид Мир Махмуд Ахмад आजकल काफ़ी अरसे से Насир का काम कर रहे हैं и Сеид Гулам Ахмад Фарух ये चीज़ उनमें भी पाई जाती है казват, че баща му е भाई मीर महमूद अहमद изразявал любовта и предаността си към Аллах ज़िंदगी है чрез молитвите си. में कॉमन है सारों में कि खुशी से Лично аз съм свидетел, че самият той е उसको कबूल करना и съм виждал неговата преданост в молитвите и често е можел да бъде видян във ъгъла на джамията, अल्लाह ने докато е бил отдаден на молитви. साहब की औलाद पर बड़ा फजल किया Синът му казва, че баща ми е изразявал предаността си към Аллах по начини, като например да пише ред след ред в дневника си, просто अल्लाह के शुक्रगुजार с думата Аллах. उसकी हमद के तराने गाते Веднъж синът му видял написаното в дневника му, आपने आगे दुआ दी което उन चीज़ों को हासिल करने वाली हो е следното. О мой Аллах, शेर व शायरी से भी शगफ था आपको ти रसूल के शेर और कलाम महमूद के शेर तो याद थे ही इसके अलावा खुद भी नज़में बाज कहते थे о мой Аллах, което означава О мой Аллах, обичам те, ти амо. और मरबी बनी ख्वाहिश रखते Синът му каза, че баща му е рецитирал куплети वो बड़ा अच्छा в मरबियों को सामने своите बल्कि हर शख्स को जो молитви или поклони, चुका है उनको भी които изразявали изключителна любов и преданост към Бог. एक बात ये लिखी कि रोज़ाना सुबह 3 बजे उठकर वजू करके पाकिस्तान के Разказал е वही वक्त बनता है तहज्जुद का कि तहज्जुद अदा करें रोज़ाना 5 वक्त नमाज बाजमात मस्जिद में जाकर अदा करें разказал е на сина си, че доброволните си молитви е прославял, नसीहत की कि मस्जिद मुबारक след което се е молил за светия пророк, салалаху алейхи вассалам. ये रोज़ाना खुदा ताला की रज़ा के लिए रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत के लिए हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम की मोहब्बत के लिए खिलाफत की मोहब्बत के लिए दुआ मांगें फिर पांचवी बात Съветвал е хората да се молят за халафът छठी बात ये и да четат книгите, खलीफा वक्त की खिदमत में свързани с обещания Месия и Хазрат Мухаммад салалаху алейхи вассалам относно техните дела и कि अपने техния живот, जिम्मेदारियां आसान तरीके पर अदा करें да се молят на време, да изпълняват 5 ежедневни молитви в джамията दुआओं में याद रखें и ако शरीफ का तर्जुमा някои хора се отдалечават от 10वीं बात ये कि रूहानी от джамиите, тогава трябва да се молим за тях, че Аллах да направи така да ги върне отново да посещават джамиите. रोज़ाना अल्फजल और एक आम अखबार पढ़ें И така, този, който се отдалечава от Божия път, трябва да се молим за него, че Аллах отново да го върне. सैयद गुलाम अहमद फ़ारूक लिखते हैं इनके बारे में Неговият син, Саид Гулам Ахмад Фарук, अल्लाह ताला से मोहब्बत थी इसका इजहार नमाजों में разказва, че баща ми е изразявал любовта и предаността си към Аллах чрез молитви. जो घर में नमाजें वो तो होती हैं उनको हम नहीं जानते लेकिन बाहर भी इनकी एक अजीब कैफियत होती थी नमाज के वक्त एक ऐसा फितरी और बेतकल्लफ ताल्लुक था Ние сме виждали неговото състояние по време на намаз. लोग खुद ही नोट कर लेते हैं मिसाल के तौर पर इन्होंने लिखा है कि मैं अब्बा की नोटबुक देखता हूँ इस पर हर रोज़ अल्लाह लिखा हुआ नज़र आता गौर किया तो मालूम हुआ कि जब भी अपने कलम में रोशनाई भरते से Аз съм виждал неговия लिखते हैं дневник और इस तरह बाज़ औराक
и няма страница или ред, в който да не е написал името на Аллах. आखिरी सालों में अपने कमरे में एक फिक्रा लिखा था, ए मेरे अल्लाह ती आमू। तो मैंने पूछा इसका मतलब क्या है? कहते हैं В कि своята, लफ्ज़ है ती आमू के आई लव यू, в, अल्लाह ताला को लिखा है इन्होंने। в своята книга बारी ताला तो इनकी एक नज़म или в своя дневник е написал ये शेर है कि मुझको हासिल रहे, मुझको दायम मिले तेरा दीदार भी तेरी с गुफ्तार भी। думата Аллах. Веднъж е написал в дневника си: О мой Аллах, ти амо, на италиански език, एक दफ़ा बैलेंस का पेपर което означава: О мой Аллах, обичам те. इनकी इबादत और नमाज़ों का फ़लसफ़ा Синът му каза, че баща ми е рецитирал इनको दो को अलग नहीं किया जा सकता। куплети в своите मरतबा हमारे поклони दुआ का तरीक बताया, и पहले हमदे बारी относно, अब्दुल्ला के लिए दुआएं करता हूँ। एक दिन कहते हैं मुझे बताया относно своите доброволни молитви. यानी डॉक्टर सैयद मीर मोहम्मद इस्माइल साहब रज़ियल्लाहु की नज़म के अशार पढ़ता हूँ जो चचा जान ने बउनवान तुम लिखी थी। इसका पहला शेर ये है कि Имаме различни начини на поклонение, दिलरुबा तुम тъй като в един ден, примерно, или в едни от молитвите си тахаджат се молил за свои близки роднини, за хора, बारी в други молитви се молил за семейството си, за халафът. आल और खुलफाज मसीह और उनकी Имаме различна стратегия в своите молитви. की आल पर अलग से, फिर अपने दादा हज़रत मीर नासिर नवाब साहब से शुरू करते थे और दर्जा बदर्जा नीचे आते जाते थे। अपनी औलाद में सबसे पहले अपनी बेटी के लिए, फिर बेटों के लिए। हुकूकुल इबाद की अदायगी का असल ज़रिया दुआ को ही समझते थे। Той е खिलाफत से знаел ключа към ना तो всяка една врата е дуа. बढ़ के मोहब्बत इनकी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से था। इश्क थी, इश्क था एक। И имал е една голяма, изключителна любов в сърцето си към की बातों से обещания Месия и светия пророк. कहते हैं कि बेटे का एक दो मरतबा इस तरह हुआ कि आप किसी बेआराम कुर्सी पे बैठे हुए थे और मैं किसी दूसरी कुर्सी पे बैठा था आराम से। मैं उठा और उनके लिए कुर्सी खाली की, लेकिन उस पर नहीं बैठे कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी को उसकी जगह से उठाकर खुद बैठने से मना फरमाया हुआ है। बेशक बेटे हो तुम मेरे, लेकिन ये हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के खिलाफ है कि दूसरे की कुर्सी बैठने की जगह पे कब्जा किया जाए, इसलिए मैं नहीं बैठूंगा। इसी तरह रास्ता में आते जाते सलाम करने पहल करने की कोशिश करते। Веднъж जुमा की नमाज के बाद और असर की नमाज неговия син разказва, че और इस बात седях на двора на един стол и когато баща ми дойде до мен, क्योंकि нямаше свободен стол и аз станах и му дадох своя стол, но той не пожела да седне и не е седнал там. Каза, че това е срещу сунът на светия пророк Селам. Той е забранил, че никой човек не трябва да, когато седи, да стане и да освободи стола си за друг човек. की नसीहत करते थे और खुद भी अक्सर सुभान अल्लाह व बिहम्दिही सुभान अल्लाहिल अज़ीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले Той е смятал молитвата за другите за най-добрата форма на служба на човечеството. कहते हैं मैं एक दफ़ा कादियान गया Стремял се да подражава на примера, даден от कि दारुल मसीह के светия пророк Селалаху एक Селам दफ़ा मेरी तरफ से във всеки аспект от живота си. की तरफ से ये दुआ पढ़ना। Синът му разказва, че е имал моменти, когато баща му е седял на неудобен стол, 1990 में докато той самият е сядал на по-удобен стол и той е ставал, за да може баща му да седне на по-удобния стол. मसीह का था Но Саид Мир Махмуд Ахмад Насир отказвал, कि आपने तकरीर में казвайки, че светия пророк Салам е заповядал да не се кара някой да става и да взема мястото му. रद्द किया जज के सामने। Въпреки, че е бил негов син, той казал, че ще изпълни मुझे на пътствията на светия пророк Салам и в дните на раждането и смъртта на светия пророк Салам, обещания Месия. Той се е стараял да се съсредоточи върху речитането на друг шериф, इस पर молитви с пращане на поздрави към светия пророк Салалаху алейхи ва салям. झूठ है
Срещу него е заведено фалшиво дело, в което съдията твърди, че е хулил светия пророк Селам. Чувайки това, той силно се разтревожил и отговорил много остро на съдията, казвайки, че е невъобразимо той да е опозорил светия пророк Селам по какъвто и да е начин и че това обвинение е напълно невярно и всичко е лъжа. Той също така бил фалшиво хвърлен в затвора за един ден. Също изпитва голяма любов към обещания Месия. Той ежедневно изучава свещения Коран и книги и хадиси. По време на деня си в затвора той е помолил сина си да му донесе книгата Брахиня Ахмедия от обещания Месия. И Мия Хуршид Ахмед, който е също бил там, го попитал как би чел толкова трудна книга при трудните обстоятелства, които се намирал. Саид Мир Махмуд Ахмед Насир е казал, че тази книга не му е била трудна за четене, тъй като вече е чел около 5 пъти. Синът на Саид Мир Махмуд Ахмед Насир каза, че веднъж вестник Ал-Фазал синът на Саид Мир Махмуд Ахмед Насир казва, че веднъж вестник Ал-Фазал интервюирал учени от общината и когато интервюирали баща му, той просто казал, че най-голямото чудо на обещания Месия алейхиссалам е установяването на връзка между живия човек с живия Бог. Той също така се интересува от светски знания, по-специално наука, история и чел книги за туризъм. Владеел езици като урду, арабски, английски, испански, италиански и иврит. Той изпитвал страст към финансовите дарения. Учил италиански, защото вторият халиф разделението му е бил наредил да го направи и за да го изпрати в Италия. Въпреки че това така и не се е случило, той продължил да учи италиански до последните си дни, защото го смятал за постоянна инструкция на втория халиф, която все още била приложима. Мубашир Айяс, настоящ директор на Джамия Ахмедия, е казал, че той е океан от знания, този човек. Животът му се е определял от работа. Думата почивка не е била в неговия речник. Той е притежавал примерно послушание. В това отношение е бил модел. Когато е бил директор на Джамия Ахмедия, е отивал в кабинета си в 7:20 сутринта и когато започват занятията, карал е колело и дори е падал няколко пъти. Лично аз съм го инструктирал, че поради здравословни причини трябва вместо това да отиде в кабинета си в 10 часа. Веднъж е бил видян да се разхожда в двора малко преди 10 часа. Когато го попитали защо е навън, той казал, че още не е 10 часа
и му е било наредено да отиде в кабинета си в 10. करने की तौफीक मिली। मीर साहब की ज़िंदगी इबादत थी इस बात से कि काम काम और बस काम। छुट्टी का लफ्ज़ मीर साहब की ज़िंदगी की लोगत में न था। मीर साहब बिलाशुबा खिलाफत नुमा वजूद थे, जिन्होंने खिलाफत की इताअत और खिलाफत से मोहब्बत करके हमें दिखाया और समझाया, अपने अमल से दिखाया कि खिलाफत का एहतराम इसको कहते हैं। एक दफ़ा बीमार थे, साइकिल पे वक्त पे जाया करते थे, 7:20 पे जामिया लगता था, 7:20 पे पहुंच जाते थे। 2-3 दफ़ा साइकिल से भी गिरे, तबीयत ख़राब थी। उनको मैंने कहा कि आप 10 बजे तक इंतज़ार किया करें, 10 बजे जाया करें जामिया। Танвир Насир Сахиб, мисионер от Кадихан, और 10 बजे разказва, че веднъж Саид Мир Махмуд Ахмад Насир बल्कि एक दिन се разхождал напред-назад по първия ред на джамията в Кадиан, में टहल रहे थे, докато е бил заед с споменаването на Аллах. उनका इंतज़ार किया, फिर उनसे जाके Когато го попитали защо се разхожда по първия ред, उन्होंने कहा अभी 10 той е отговорил, че е видял вторият халиф का कि 10 бजे Разиянху да прави това и затова е пожелал да се разхожда на същото място. एक मॉडल थे वो लोगों के लिए। Той е изпитвал голяма любов към вторият халиф. तनवीर नासिर साहब हैं रबी कादियान में, कहते हैं कि एक याद जो मुझे हमेशा उनकी रहती है हमेशा दिल में मेरे, वो ये है कि एक दिन कादियान में मस्जिद मुबारक में मैं बैठा हुआ था, तो मीर साहब मस्जिद की पहली सफ में टहल रहे थे। Веднъж उनका ये टहलना और ज़ेरे लब Фероз Алам е написал, че Саид Мир Махмуд Ахмад Насир के बाद मुझे हिम्मत हुई, е станал किया कि आप बस директор на Джамия Ахмадия, докато е учил там. बताया कि मैंने हज़रत मुस्लिम माऊद Той इस जगह टहल не само е бил учен, के खतूत और नक्श पर но и оставил трайно впечатление чрез поведението, मोहब्बती हज़रत मुस्लिम характера си и предаността си към Аллах. फिरोज आलम साहब लिखते हैं Преподавал е сравнителни религии и е преподавал аргументи, हमारी खुशनसीबी както е проповядвал обещания Месия алейхиссалам. शख्सियत के जरिए आलिम व अमल होने के लिहाज से हमारी तरबियत की। Веднъж, докато е преподавал за чудесата на Исус, алейхиссалам, светлината на писанията на обещания Месия алейхиссалам, सुनता और मुकम्मल करने की той е попитал, इन्होंने हमें случват ли се чудеса и днес? अक्सर वो हमें दिलाए След това разказал случка, когато бил на смяна по време на дните на Джалса Салана, годишното събрание, के बारे में पढ़ा रहे थे и нямало достатъчно храна, и изведнъж пристигнали гости, голям брой, и започнал да се раздава оскъдната храна, से के दिनों में която имала, ड्यूटी के दौरान и някак си Аллах खाना बहुत थोड़ा था। अचानक благословил храната, जो मोहम्मद така че всички могли да ядат и нямало недостиг на храна. अल्लाह ताला बरकत देता गया, सब ने खाया और कोई कमी महसूस नहीं हुई। Неговият внук इनके पोते Сейд Хашир също е изразил дълбоко въздействие, ताला से बड़ी मोहब्बत थी което е оставил के दिल में, बड़ों में छोटों में предаността си на дядо му към Бог. पैदा थे। И сега, тъй като той е мисионер, трябва да последва стъпките на дядо си. Внукът му казва, че дядо му е имал такава любов към свещения Коран, каквато никога преди не е виждал. Той е рецитирал свещения Коран дълго време и когато е бил дете, дядо му го е осъбуждал за сутрешна молитва и е забелязвал, че след това е рецитирал свещения Коран с голямо внимание и любов, което е оставило голямо впечатление у него. И когато Саид Хашир се е записал в джамия Канада, дядо му го е попитал за обучението му, особено за изучаването на свещения Коран, и неговия превод и коментари. Саид Мир Махмуд Ахмад Насир казал на внука си, че е чел книгите на обещания Месия алейхиссалам много пъти, но всеки път е откривал нови моменти
Той е казал, че чрез четенето на книгите на обещания Месия Селам, मुझे बहुत मरतबा ये कहा човек може कि मैंने हज़रत अक़दस अलैहिस्सलाम по-добре да разбере मरतबा पढ़ी हैं। значенията на свещения Коран и хадисите. मुझे कहा करते थे कि रूहानी खजाइन पढ़ लो तो तुम्हें कुरान हदीस सीरत सब की समझ आएगी। ये बात तो मुझे भी उन्होंने एक दफ़ा बताई थी। Той е бил един, въпреки своите знания и дела, 3 दफ़ा той е бил един скромен, изключително скромен човек. से ज़ायद मरतबा भी पढ़ी हैं। И не е показал никакъв जी की इंतहा थी कभी इल्मियत характер на гордост, че аз съм някой си. एक खुतबा कहते हैं सुन रहे थे एक दफ़ा घर में बिजली बंद होगी रबा में बिजली अक्सर बंद हो जाती है पाकिस्तान में टीवी बंद हो गया तो टीवी बंद हो गया Сейд Мир Махмуд Ахмад Насир е имал дълбоко послушание към халафът. Сейд Хашир разказва, че веднъж по време на петъчната проповед на халафът, токът в Пакистан е спрял и телевизорът се е изключил. Сейд Хашир станал, за да си тръгне, но дядо му казал да остане седнал, защото не се знаело кога електричеството може да се върне отново и той не трябвало да пропуска нито една дума от халафът. Когато това се е случило, при друг случай Сейд Мир Махмуд Ахмад не знаел, че बड़े खुश थे और बड़ा शुक्रगुजारी थी उनके कि तुमने मेरी बहुत मदद की और मेरे पर एहसान किया халафът Хазур произнася обращение и когато разбрал, имал проблеми за да го запише в своя телефон. कहते हैं मैंने भी И когато Сейд Хашир пристигнал, той помогнал на дядо си да запише обращението, а Сейд Мир Махмуд Ахмад Насир му благодарил за тази услуга कहा मुझे बल्कि मैंने खुद ही इनको и казал, че дори той изразявал една благодарност към своите деца, към малките деца. और मैंने फिर नाम बताए थे चंद उलमा के इनमें मैंने मीर महमूद अहमद साहब को भी बताया था तो कहते हैं उस वक्त मैंने पता किया वो पाकिस्तान में थे तो वक्त के इस वक्त सो तो नहीं रहे होंगे रात का 10-11 बजे का वक्त था Веднъж аз бях инструктирал редактора на преглед на религиите да се обърне към учени от общността, за да напишат статии, включително तो सो रहे हैं Сейд Мир Махмуд Ахмад Насир. आँख खुल गई Когато редакторът се е свързал с Сейд Мир Махмуд Ахмад Насир по телефона, तो било късно през нощта в Пакистан तो मसीह ने ये कहा है и той е бил информиран, че Сейд Мир Махмуд Ахмад Насир спи. कहते इस वक्त तो मुझे През това време обаче той се е събудил и взел телефона, बहरहाल अगले दिन след което редакторът го информирал за инструкциите на लिख के मुझे भी халафът, на халифа. На следващия ден Сейд Мир Махмуд Ахмад Насир изпратил 15 странична статия लड़के का फ़ोन आया था на халафът ये बात за преглед на религиите याद है कि तुम ये मजमून लिखो и казал, че ще продължи да изпраща статии. Той също така е участвал в изложбата करता रहूँगा на इताअत करने वाले थे वक्त की इताअत मैंने पहले बता दिया कि दफ्तर में туринската плащаница, която е била показвана на Джерса Селена всяка година в Англия, тъй като самият той е направил обширни изследвания в тази област. कफन मसीह के बारे में Неговото собствено проучване по тази тема जैसे पे उसमें भी शामिल होते हैं अफसर и всъщност по всички теми се състоеше първо в изучаване на всичко, което обещания Месия е казал по въпроса और ये फरमाते и по подобен начин по темата за मुरबियान जब किसी इल्मी मौजू पर मुतालिया करते हैं तो असल यानी जमाती पहलू को छोड़ Исус, за оцеляването на кръста, लेकिन इनका तरीक ये था कि सबसे पहले हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम की तहरीरात और मौक़िफ़ मुकम्मल तौर पर समझते Сейд Мир Махмуд Ахмад Насир каза, че обещания Месия алейхиссалам се е съсредоточил върху мехлема, използван за излекуване на раните му, बड़े इतमाद से
दुनिया के जो बड़े बड़े शराउट के माहिरीन हैं उनके सामने हज़रत अक़दस मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम का अक़ीदा पेश करते थे। जिंदा बच जाने का, हज़रत ईसा के जिंदा बच जाने का सलीब से वाक़या Водещият експерт रिव्यू ऑफ по туринската плащаница इस पे जो रिसर्च हुई थी उसका वाक़या Бари Шварц свидетелства, काफ़ी अरसे से इस मौजू पर че ако общността Ахмадия कर रही थी। е успяла да докаже позицията си чрез мехлема на Исус алейхиссалам, करके जमाती मौक़िफ़ को, тогава той няма да има друг избор, लेकिन इसके बरक्स मीर साहब की हिकमत अमली इससे освен да приеме, че Исус मुख्तलिफ थी। उनका ये था कि е оцелял на кръста. ये जोर दिया है मरहम ईसा पर और हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के निकात को बुनियाद बनाया जाए और बाकी पहलुओं को इजाफी हैसियत दी जाए। वो बार बार यही मौक़िफ़ पेश करते रहे और मरहम ईसा ही वो कड़ी है जो वाक़या सलीब को समझने की कलीद है। रिव्यू की टीम की काविशों से अगरचे जमात का अखलाकी तासर मजबूत हुआ और माहिरीन से ताल्लुक़ अच्छे हुए, मगर इल्मी सतह पर फैसला कोई असर ना पड़ सका। लेकिन मीर साहब की Едно често срещано нещо, което много мисионери са написали, е съвет, който е давал той. बैरी श्वार्ट्ज Той каза, че човек трябва да има предвид वाकई मरहम ईसा से मुतल्लिक़ думата साबित कर दें, кабър. मानना पड़ेगा कि ईसा वाकई सलीब से बच गए थे। इनके बेशुमार वाक़यात लोगों ने लिखे हैं और भी हैं, उनके बच्चों की तरफ से, उनकी औलादों की तरफ से और लोगों की तरफ से, वाक़फ़ीन की तरफ से, मुरब्बियान की तरफ से बयान करने मुश्किल हैं। एक चीज़ है जो हर От Кафе Коран, बहुत सारे Бе Бухари नहीं तो и Ре Рухани Хазайн. कहते थे एक लफ्ज़ पकड़ लो, कब्र, उसका उस पर अमल करो Ако और उस се замислите в тези неща, के खाफ से कुरान и тогава ще имате цел в своите постижения, और रे से रूहानी। като ये कहा करते थे कि अगर इनके तुम следвате тези три букви с кабър, करने की कोशिश करो, इससे इल्म सीखने की कोशिश करो, इससे रूहानियत सीखने की कोशिश करो, तो तुमने अपने मकसद को पाने में и думата кабър, Хазур каза, че е такава, कामयाब हो जाओगे। че може да се запомни постоянно чрез нея Аллах. वैसे भी कब्र का खुद लफ्ज़ भी ऐसा है कि अगर इंसान को याद रहे तो खुदा ताला याद रहता है, और जब खुदा ताला Ако човек стане експерт в тези неща, चलने की कोशिश भी ще се получи от тях и тогава ще може да постигне успех в своите начинания. खुद के एक अजीम मुआविन और मददगार थे, जानसार थे, हर्फ हर्फ पर अमल करने वाले थे, बावफात थे। Лично аз свидетелствам в това нещо, че е бил голям помощник на халафът. Бил е лоялен, всеотдаен, изпълнителен веднага след като му се е давал някаква задача. Такива велики помощници са рядкост. Аз се моля и все още не съм виждал някой друг като него. Моля се подобни примери да се установяват в бъдеще в повече и Аллах да продължи да дарява халафът с такива помощници. Моля се Аллах да приеме молитвите на всички ни и неговите за неговото потомство и да им даде възможност да следват неговите стъпки. Амин. और उनके अमल पर, उनकी नसीहतों पर चलने की कोशिश, उनकी तौफीक अता फरमाए। Другото погребение е на друг член от общността, Тахир Махмуд Сахиб от Карачи, अहमदी का който е починал наскоро, सीरी में докато е бил в затвора. डॉक्टर ताहिर मोहम्मद साहब Той е бил обвинен и арестуван от полицията за това, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। वक्त वफात इनकी उम्र 17 साल थी। че извършил петъчна молитва. По време на изслушването за освобождаването му под гаранция, той беше нападнат от тълпа и заплашен. И всъщност कराची में अपनी полицай дори насърчи тълпата да го застреля. अदायगी को जवाब बनाकर Той беше подложен на жестокости в затвора. चार्ज किया और
принуждавали го да говори лошо срещу обещания Месия алейхиссалам и халафът. Той обаче отказвал и останал непоколебим. Беше в затвора 2 месеца, разболял се и бил откаран в болница поради бъбречна инфекция, което е много възможно да се е дължало на жестокостите, с които се е сблъскал в затвора. Той е бил откаран в болница, където все още бил държан в окови и именно там починал. Поради тези обстоятелства той се смята за мъченик. Той е служил на общността в различни качества, отказвал е финансова помощ на много хора, включително на тези в затвора. Разпространявал е посланието на Ислам Ахмадият в затвора без никакъв страх и всъщност той е бил хвърлен в затвора и преди това за разпространение на посланието на Ислам Ахмадият. Съпругата му свидетелства, че поведението му у дома е било един прекрасен образ на един добър съпруг. Един от синовете му служи на общността като мисионер. Той е оставил съпруга, дъщеря и 3 сина. Чрез неговия чичо е дошло Ахмадият в неговия дом. След това и неговия баща е станал Ахмади. Той е помагал на много хора, на бедни хора, помагал и на млади семейства в техни сватби и нужди. Тъй като той е влязъл в затвора поради своята вяра, той заради своята вяра е починал и не спира да проповядва относно Ахмадият. Той е бил затворен през живота си в затвора за 2-ри път заради Ахмадият. Бил е нападнат 3 пъти от различни врагове на Ахмадия. Веднъж той е разказал един сън, че аз съм видял как ме нападат. Много пъти е бил нападнат, но никога не е давал оплакване. Служил е на общността в различни сфери и до късно време, т.е. до късни часове е служил. Неговия син е Мураби, който е отдал живота си на вярата си. Когато му казвали, че внимавай да не дойде полицията отново да те задържи, той казал, че не ме е страх, веднъж съм минал през тях, вече нямам никакъв страх. Синът му е мисионер в Пакистан
Аз се моля Аллах да му даде прошка милост, да издигне положението му и да даде възможност на децата му да продължат наследството на неговите добри дела. След намаза ще направят джаназе намаз на всички починали членове. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.